Здравейте, скъпи приятели на BIT! Добре дошли в предаването Аз уча английски. Аз съм Николая, днес е понеделник и е време за граматика. А сега да преминем и към нашата първа стена. Днес, скъпи зрители, ще преговаряме или за тези, които не са учили с нас минало продължително време, днес ще учим и ще ви запознаем с минало продължително време. Как се казва това на английски? Да погледнем и стената. Past Continuous или Past Progressive. Както и да го видите, и в двата му варианта, то означава минало продължително време. На български такова време не съществува, но уви в английския трябва да се запознаем и с него. Past Continuous Progressive или Past Progressive. Ние сме се запознавали вече с сегашно продължително време, което беше Simple Continuous. А сега да видим как се образува това същото време, но в миналия му вариант. Тоест в минало време как да образуваме продължителност на действието. И каква е формулата за което? Използваме глаголът, тук спомагателният ни глагол отново ще бъде to be или глаголът съм, обаче вече в неговото минало време. И за това за нас беше много важно да научим първо как се спряга той в сегашното си време и второ какви са неговите форми за минало време. Ето ги двете форми на глаголът to be в минало време. Was и were. Формулата за образуване на минало продължително време е глаголът to be в съответната форма и съответното лице и число, плюс сегашното причастие на глагола или така наречената ing форма на глагола. Ing формата на глагола, ние вече сме се запознавали с нея при изучаването на сегашно продължително време, така че вече ние не я знаем. Или какво имаме нещо, което да не знаем в тази формула? Няма такова. Всичко в тази формула сме го изучавали и миналото време на глагола to be, който е спомагателен глагол в това време и също ing формата на глаголите. Ing форма на глагол или сегашно причастие на глагола, това е той се образува с инфинитива на глагола плюс частичката ing, която се слага на края на инфинитива. И ето ви и примерите. Playing, singing, moving, saying, talking. Или ето ви и как се образува отново и отново ing формата на глагола. Глаголът play с ing частичката става playing. Глаголът sing с ing става singing. Глаголът move плюс ing става moving. Тук в това причасти на глагола не ни вълнува дали глагола е правилен или неправилен. Тук няма значение дали боравим с правилен или неправилен глагол. Инг формата се образува по един и същ начин за всички глаголи. Инфинитив и до него залепен инг частичката и става playing. Сега, вече като разбрахме как се образува и каква е формулата за образуване на това време, т.е. формите, миналите форми на глагола to be плюс сегашно причастие на глагола, да видим и следващата ни стена или графика, да видим примери за сегашно продължително и минало продължително, да можем да сравним и да видим каква е разликата при образуването на двете времена. Сегашно продължително време звучи по този начин. I am talking on the phone. Глаголът to be в сегашно време с ing формата на глагола talk. I am talking on the phone.
или you are talking on the phone. Ти говориш по телефона в момента, аз говоря по телефона в момента. А сега вижте, минало продължително време, как се образува то и каква е разликата. I was talking on the phone. You were talking on the phone. Вижте, къде настъпва единствената промяна, това е в глаголът to be. Знаем, че когато имаме спомагателни глаголи във времето, те приемат спрежението и времето, в което се извършва действието. I was единствената разлика. Вижте, инфинитива на глагол, инк формата остава същата. Цялото изречение остава абсолютно същото, с изключение на глагола to be, който е нашият спомагателен глагол. I was talking on the phone. You were talking on the phone. Това са разликите или това е разликата между сегашно продължително и минало продължително време. А сега да продължим нататък за следващата стена или следващата ни графика и да видим какво изразява минало продължително време. То изразява първо действие, което се е извършило в кратък период от време в миналото. Действие, което се е извършило в кратък период от време. Като, например, вчера в 8 часа ядях вечеря. Или вечерях. В 8 часа. Кратък период от време. Вчера в 8. Или в моментът. Вчера в този момент. Нали? Говорим за действие, което е продължително и се е извършило в кратък период от време в миналото. Следващото, второ, кога се използва минало продължително време, е действие, които са се случили на фона на друго събитие. Аз вече говорех по телефона, когато ти влезна. Говорим за действие, което се е случило на фона на друго действие. Значи, действието аз говорех по телефона е извършено на фона на другото действие, което е ти пристигна. Ти дойде. Аз говорех по телефона, когато ти дойде. Това са двете действия. Едното извършено на фона на другото. Това, което се извършва на фона на другото, то е в минало продължително време. И трето правило или третият случай, в който се използва минало продължително време, е когато става въпрос за паралелно извършващи се действия в миналото. Като, например, аз четях и говорех, и вечерях, и гледах телевизия, и няколко паралелно извършващи се действия в миналото се изразяват с това време и за това това време ни е толкова важно и трябва да го научим. Минало продължително време, скъпи зрители, се превежда с минало несвършено време на български език. Аз четях, аз вечерях, аз пишех, аз гледах и прочие и прочие. Минало продължително време превеждаме с минало несвършено време. И сега да преминем по-нататък към следващата графика и да видим как изглежда това време. То е сложено в червенко. Ако сте си научили добре сегашно продължително време, минало продължително ще бъде, както казват на английски, piece of cake for you. Окей, ще бъде супер лесно да си го образувате, само заместваме формата на сегашно, на глагола to be и слагаме формата му за минало време. А ето го и примерчето. I was eating at the time. Аз ядях по това време. At the time, по това време, кратък период от време в миналото. I was talking on the phone at 8. Говорех минало несвършено време по телефона в 8. Не говорих,
по телефона в 8, а и говорех, защото го превеждаме с минало несвършено време. За кратък период от време в миналото съм говорила и за това употребявам минало несвършено, или т.е. past continuous, минало продължително време. We were arriving at that moment. Ние пристигахме в този момент. Значи, когато валеше дъжд и започна бурята, ние какво правехме? We were arriving at that moment. Ние пристигахме в този момент. Това са първите три примера за това прекрасно време. Да продължим с следващите ни примери. Следващата дъска, или следващата стена, или следващата графика. I was eating when you called. Okay? Аз ядях, когато ти се обади. Тук имаме едно действие, което се извършва на фона на друго действие. Нали? Това ни е второто правило за това кога използваме това минало продължително време. I was eating when you called. Аз ядях, когато ти се обади. Значи, аз ядях в минало продължително време, защото се извършва на фона на твоето обаждане, когато ти се обади. И когато извършваме действието на фона на друго действие, това друго действие, скъпи зрители, е обикновено в минало просто време. Както можете да видите, I was eating when you called. Фона, действието, което е на фона, или фонът, или действието, на чийто фон се извършва миналото продължително действие, е в минало просто време. Следващото изречение. We were talking on the phone when my mother came in. Okay? Ние говорехме по телефона, когато майка ми влезе. Ето пак имате едно действие, извършено на фона на факта, че майка ми е влезнала по това време, което е изразено с минало просто време. We were talking on the phone, или we were talking when my mother came in. Okay? Ние си говорехме минало несвършено време, когато майка ми влезе. И третият ни пример. They were arriving when the storm hit. Те пристигаха, когато бурята връхлетя удари. Hit означава удрям, може да си го преведете и като връхлетя, може да си го преведете и когато бурята удари. Значи, ние пристигахме на фона на факта, че бурята е удряла, на фона на друго действие, което е в минало просто време. Това беше второто ни правило, че минало просто време, минало продължително време се използва в случай, когато едно действие се извършва на фона на друго действие. И да видим следващата графика, където имаме паралелно извършващи се действия. I was swimming while you were sleeping. Аз плувах, докато ти спеше. Две паралелно извършващи се действия. А не е задължително да са само две, а по принцип трябва да са повече от едно паралелно извършващо се действие. Така че, аз плувах, докато ти спеше. Следващото изречение. We were chatting while my mother was cooking. И двете изречения, и двата глагола в случая са в минало продължително време. Вижте ги в червено. И в първото изречение, I was swimming, това е едно изречение, while you were sleeping. И във второто изречение, we were chatting while my mother was cooking. Ние си дърдорехме, chatting сме го казвали, дърдорене, нещо неангажиращ разговор, докато майка ми готвеше. Минало продължително време, преведено с минало несвършено на български. И последното изречение от тази стена. They were arriving while he was getting married. Двете ни изречение в едно и също изречение,
са и двата глагола са в минало продължително време. Те пристигаха, докато той се женеше. Имаме паралелно извършващи се действия в едно и също изречение и двете действия са сложени в минало продължително време. Това бяха трите примера за трите случаи, в които може да се използва минало продължително време. А сега да видим следващата графика и да видим какво сме ви приготвили за по-сигурно, за по-сигурно и за по-запомнящо се, да ви покажем как се образува минало продължително време във всички лица и числа. I was touching, you were touching, she was touching, he was touching, it was touching. Аз докосвах, ти докосваше, тя докосваше, той докосваше, то докосваше. Окей? И множествено число. We were touching, you were touching, they were touching. Имаме промяна само в формата на глагола to be в минало време, сегашното причастие на глагола. Сегашното причастие на глагола остава едно и също или инк формата на глагола остава една и съща. И виждате, тя не се променя. В минало време ние докосвахме, вие докосвахте, те докосваха. Следваща графика. Това за ваша информация е негативната форма в минало, как се образува негативната форма в минало продължително време. Знаете, че когато имаме спомагателни глаголи, ние отричаме тях. I was not going. Или кратка форма. I wasn't going. You were not going. Ти не отиваше. Аз не отивах. She was not going. She wasn't. He was not. It was not. He wasn't going. It wasn't going. Дала са ми дълги и кратки форми. Вие решавате коя да употребите. И двете са правилни. И I was not. И I wasn't. Множествено число. We were not going. You were not going. They were not going. Weren't, weren't, weren't. Съкратена форма. Как се превежда това на английски? Ние не отивахме. Минало продължително време се превежда с минало, а не свършено време на български. Ние не отивахме, аз не отивах. Ти не отиваше, той не отиваше. Сега да видим следващата ни дъска. Да видим как ще съставим положително въпросително изречение. С така наречената инверсия, както и досега сме учили във всички останали времена, спомагателният глагол излиза отпред и как става в минало продължително време. Was I eating at 8? Аз ядях ли, хранех ли се в 8 часа? Was I eating? Спомагателен глагол, лично местоимение, сегашно причастие на глагола. Were you eating at 8? Was she eating at 8? Was he eating at 8? Was it raining at 8? Окей? Сегашно време, първо, второ, трето лице. Множествено число се образува по същия начин. Там глаголът to be не променя формата си. Were we eating at 8? Were you eating at 8? Were they eating at 8? Окей? Ние хранехме ли се в 8 снощи? В 8 хранехме ли се? Вие хранехте ли се снощи в 8 часа? Те хранеха ли се в 8 часа? Говорим тук за един кратък период от време в миналото. Въпросително, положително изречение. Сега да видим другата графика. А ето ви пример, а също трябва естествено да се запознаем с кратките и дългите отговори на въпросите в това време. Was I listening? Was I listening to music around 10 last night? Аз слушах ли музика
около 10 часа с нощи. Ето така се използва това време. Слушах ли музика около 10 с нощи? Да, слушах. Yes, I was. No, I wasn't. Да, слушах. Кратък отговор. Дала съм ги само кратките отговори, които са нетипични за български, с които се образуват в английския с спомагателните глаголи и личното местоимение. Yes, I was. Кратък отговор. Използваме само спомагателен глагол да го съставим. No, I was not. No, I wasn't. Негативна форма. Не, не слушах. Така е на български, а краткият отговор на английски е I was not. I wasn't. И сега да видим и другата форма на глагола to be. Той има само две форми в минало време. Were they listening to music around 10 last night? Те слушаха ли музика с нощи около 10 часа? Were they listening to music around 10 last night? Въпросително, положително изречение. Започваме изречението с спомагателния глагол, лично местоимение, инк форма на глагола. Тази формула не се променя. Не се опитвайте да си съкратите усилията, да положите по-малко усилие и да замените местата на тези думи, които са по много специфичен начин подредени и вие също трябва да ги подредите по същия ред във всяко изречение. Не може да им развесвате местата, особено на първите три думички. Окей? Спомагателен глагол, лично местоимение, инк форма на глагола. След това, какъв е положителният отговор на този въпрос? Кратки е. Слушаха ли музика с нощи около 10 часа? Да, слушаха. Yes, they were. No, they weren't. Не, не слушаха. Окей, това са ни кратките отговори. Преминаваме към следващата графика. Тук вече имаме въпросителни изречения, скъпи зрители, които са негативни. Тоест, не слушах ли музика тогава? Вижте сега какво имаме на тази графика. Вижте как е образувано първото изречение. Wasn't I listening to music then? Ама хайде да започнем от второто изречение, защото то може би по-лесно. Was I not listening to music then? Какво искам да кажа с това изречение? Аз не слушах ли музика тогава, когато ти влезе в стаята, примерно? И как е съставено това изречение? Вижте, спомагателен глагол. На първо място пак имаме подлога след това или личното местоимение. И след това идва отрицателната частичка, с която отричаме не слушах ли. И вече на четвърто място идва основният глагол, който ако до тогава не знаем, че става въпрос за това действие слушане в нашия случай. Was I not? Даже след първите три думи в това изречение, ние не можем да разберем какво е основното действие в това изречение, защото основният ни глагол застава там чак на четвърто място. И то застава в неговата инк форма или като сегашно причастие. Вижте как се образува негативно въпросително изречение в минало продължително време на английски. Спомагателен глагол, лично местоимение, отрицателна частица и инк форма на глагола и останалата част на изречението. Горното, т.е. първото изречение, е съкратената форма на was not, която, ако ви е по-лесна, тя излиза на първо място и понеже е съкратена, имаме и глагола, и отрицанието му в една думичка, така че няма нужда да помним, че трябва да сложим негативната или отрицателната частица след личното местоимение. Издърпвате съкратеното wasn't в началото на изречението и след това си
съставяте изречението както следва. Wasn't спомагателен глагол, отречен, има лично местоимение и има ing форма на глагола. Ако запомните тази формула, английският ще бъде вече песен за вас, както предполагам вече и че е, след толкова много уроци от наша страна. Wasn't I listening to music then? И was I not listening to music then? Това е едно и също изречение. И той се превежда, не слушах ли музика тогава? Then, вижте как е написано, then в тази си форма с и, T-H-E-N, означава, едно от значенията му е тогава. Не слушах ли музика тогава? И да видим сега, просто другата форма на глагола to be. Were you not playing football at the time? Were you not? Вижте, отново започваме с второто изречение. Were you not playing football at the time? Ти не играеш ли футбол по това време? Формулата остава същата. Отрицателната частица е отделена от спомагателния глагол. И както в горното изречение, се съставя по същия начин. А съкратената форма, кратката, излиза цялата отпред в началото на изречението и става Weren't you playing football at the time? Okay? Това по този начин образуваме негативни, отрицателни изречения в минало продължително време, скъпи зрители. Да повторим тези изречения, наблягам на тях, защото са много важни и се образуват по един нетипичен за нас начин. Wasn't I listening to music then? Was I not listening to music then? Were you not playing football at the time? Weren't you playing football at the time? Скъпи зрители, това беше всичко от нас за днес с урокът ни за минало продължително време. А вие ни пишете на нашата Facebook страница Аз уча английски или на моят имейл nikolaya@bitelevision.com. Have a beautiful day!